Добър вечер, уважаеми зрители! Ето ни отново заедно в обичайната ни среща, втория понеделник на месеца, в рамките на нашето предаване «Книга за компания». То е съвместна продукция на телевизия Видин и регионалната библиотека Михалаки Георгиев. Тази вечер мои гости са госпожа Мадлен Аспарухова, експерт връзки с обществеността в библиотеката, и госпожа Валентина Вълчева, която е завеждащ отдел заемна за възрастни. Добър вечер! Добър вечер! Добре дошли в нашето предаване. Както предварително решихме, ноемврийският ни брой ще бъде посветен на народните будители. Тъй като такъв е месеца, много културни институции проведоха различни инициативи и мероприятия, които са свързани с народните будители и заостриха вниманието на всички нас към това, което наричаме будителство. За това ще поговорим тази вечер и с моите гости. Госпожо Аспарухова, нека да започнем разговора с вас. Чисто в ретроспективен план, назад във времето, предполагам, че когато кажем народен будител, в съзнанието на всеки от нас, от подрастващите до най-възрастните, предполагам, така изниква определена картина. Всеки се сеща за началото, вероятно то е Паисий Хилендарски, история славянобългарска, и много други известни и неизвестни будители в историята ни. Моят въпрос е такъв. Знаем всички началото, а има ли край будителството? Тоест, то изиграло ли е своята историческа роля, това, за което е било определено, направено ли е вече, приключило ли е, или то продължава и до днес? С други думи, има ли будители днес и кои са те? Разбира се, будителство има и винаги ще има. То е породено от естествената нужда на човека като отделна личност и на нацията ни от знание, от достъп до информация и потребността за самоусъвършенстване. Затова будителство ще продължава да има винаги. Разбира се, в съвременното общество, в което живеем, благодарение на технологиите, с които разполагаме, достъпът до информация е много по-лесен и ние можем много по-лесно да научаваме нови неща, да придобиваме нови знания и умения, дори само докато си стоим вкъщи. Но тази потребност винаги ще бъде налична и хората винаги ще се стремят към достъп до знание и самоусъвършенстване. От една страна, да, будителството в тази му роля да дава знания, да образова, да издига на по-високо ниво, да подтиква към самоусъвършенстване, това, което човек сам може да свърши. Будителството обаче назад във времето е имало и много по така значима роля, то е издигало човешкия дух, вдъхвало увереност, подтиквало е хората да се борят за свобода, за независимост, за човешки права. Неща, които виждаме в обществата и днес, макар че в различна така степен, будителство има ли в този смисъл на думата? Има будителство в смисъл, че всеки един от нас може да бъде будител, може да подтикне хората да потърсят информация, да се обърнат отново към книгите, към четенето. Това е много интересен момент. Това е следващия ми въпрос, който исках да задам. Непременно ли трябва да е много известна личност? Някой разпознаваем, писател, поет, или няма значение, политик дори, или може да е съвсем обикновен човек, но да не е герой, който да речем е спасил някого или е така потикнал хората към добро, примерно приятел с добра дума, родител, който чете приказка на дете. Будителството широки граници ли има или е строго определено това, което сме свикнали? Вазев, Славейков, Ботев, Паисий Хилендарски. Как стои въпросът днес, имам предвид? Не, според мен всеки един може да бъде будител и всеки човек, който работи към осъществяване, към развитие на новото поколение, на младите, към насочване към литературата, към насочване към това те да усвояват нови знания, да четат повече, да се развиват в културен аспект. Всеки един човек може да бъде будител. Точно примерът с майката с детето, която чете приказки всяка вечер, да, според мен тя също е будител. Аз съм дете, което е отраснало с различна приказка всяка вечер, до възрастта, в която се научих да чета, и до ден днешен съм запален читател, както Валя може да потвърди. Да, може би това е първата искрица, която майката запалва от детето с първата приказка прочетена. Може би да, това също е интересен поглед върху темата. Добре, госпожо Вълчева, вие ни гостувате не случайно, разбира се, защото сте служител на библиотеката и правим съвместно това предаване, но
точно за 1 ноември, Деня на народните будители, излезе от печата ваша книга, посветена на тази тема. Тя се нарича «И будителите били хора». Да. Преди да ни разкажете подробно, само ще направя така една закачка, една вметка, че това е нетрадиционен, неидеализиран поглед към будителите, в исторически план, разбира се, тези личности, а по-земен, много по-човешки, какви са били те като хора и непознатата страна от биографията им, която често остава скрита, точно заради идеализирания вариант. И така, за какво пишете във вашата книга? Както вие казахте, моята книга не беше започната с идеята да я превръщам в исторически труд. Аз самата нямам познанията и опита за нещо такова. Всъщност идеята за книгата се роди преди 2 години. Преди 2 години, през октомври месец, беше Националната седмица на четенето, която току-що беше приключила, идваше Деня на будителите. По този повод с мен се свърза една учителка от Видинско училище, която помоли да направя презентация за будителите. Като единственото изискване беше в тази презентация да влезе само информация, която учениците не могат да прочитат в учебниците и не се преподава в училище. Нещо, което да им грабне интереса. А нейната идея беше да свалим будителите от стената и да им предадем плът и кръв, да ги направим по-живи за децата, да събудим интерес към самите хора, които са писали и едва след това, евентуално, да се появи интерес към техните произведения. Та направих аз такава презентация, която се оказа много успешна сред учениците. Представихме я пред 4 различни класа и от нея ми възникна идеята да напиша статия, в която да събера тази информация. Но аз исках статията да стигне до повече хора, затова помолих Мария Пеева, която е жената, стояща зад блога Мама Нинджа, който в последните години доби голяма популярност. Помолих я да публикува тази статия в нейния блог, защото тя има 1000 читатели. Мария се съгласи, като пък от своя страна постави тя едно условие, статията да е в типично моя стил. Аз, тези, които ме следят, знаят как пише леко хумористично, понякога не много леко. Тя постави условия да няма усмиване на будителите, защото в крайна сметка те са си имали своите тъмни страни, своите пороци и доста така противоречиви моменти от живота си, но те си остават будители, те си остават хора, към които трябва да демонстрираме уважение. Та написах статията, тя я публикува и статията се оказа доста успешна. 1000 хора я прочетоха, споделяха я, казаха, че за пръв път чуват някои от фактите в нея. Общо взето мога да кажа, че предизвика голям интерес. Миналата година, пак за Деня на будителите, Мария пусна за втори път линк към въпросната статия в страницата си във Фейсбук. Отново пак имаше взрив на интерес към статията и тогава тя се свърза с мен и ми каза: абе, знаеш ли, аз си мисля, че от това ще излезе една страхотна книга. Можеш ли да я напишеш? Естествено, мога, разбира се. Съгласих се. От презентация, статия, статия, книга. Точно така. Статията все още може да се намери в блога. За будителите забавно се казва тя. Бихте ли показали книгата на камерата? Да. И в последствие от една презентация се получи ето тази книга. Така. В книгата има 40 няколко, около 50 всъщност истории за имена, които всички сме срещали в учебниците по литература. Вазов, Ботев, Леко Константинов и дори такива, които всъщност не сме срещали. Например, има един много любопитен образ, Димитър Великсин, който никой не го знае, не се изучава. Дори не знам дали в университета се учи за него. А всъщност той е човек, който пръв вкарва лъва като образ на българската гордост и като национален символ на българите. Та, ако следваме поговорката «Покажи ми какви са ти приятелите, за да разбера кой си», Димитър Великсин е бил приятел с Вазов и Сраковски. Всъщност за него се знае много малко и единственото почти, което остава след неговата смърт, е едно доста любопитно завещание, за което съм писала в книгата. Описала съм няколко случки от живота на Леко Константинов, разбира се. Той, така да се каже, ми е любимеца. Той е бил с невероятно чувство за хумор, което често пъти му е създавало неприятности. Има една такава случка описана, в която за малко, да, грубо казвам, да си отнесе боя заради един фелетон. Описала съм и защо точно бил наречен щастливеца, от кого.
Описала съм, може би, най-голямата трагедия в живота му, когато губи семейството си в един изключително кратък период от време. Губи родителите си, сестрите си. Описала съм случката, разбира се, около убийството му. Описала съм някои така забавни моменти и черти от живота и от характера на Иван Вазов. Книжката излезе в последния момент буквално. До последно не знаехме дали ще успеем да я издадем. Илюстрации към нея е направила една невероятна художничка Неда Малчева, която така заклетите фейсбук потребители като мен познават от карикатурите и на тема живота на една многодетна майка. В случая тя се справи чудесно с илюстрациите към тази книга, защото таргет групата на книгата всъщност не е нашата възрастова група, макар че е интересна и за нас. Идеята беше тази книга да достигне до ученици и до млади хора, които тепърва ще се запознават или са много бегло запознати само от училищните часове с будителите. Исках някак си да им помогна на тези деца и младежи да погледнат отвъд портретите и да видят тези хора като, преди всичко като хора. Защото преди да станат класици на литературата, те са били хора. С пороци, страхове, недостатъци, с комичните моменти, с трагичните моменти. Някои от тях са имали действително страхотно тежка съдба. Живели са в такова време, разбира се. Повечето от тях са живели преди средата на 20 век или края на 19-ти. И смея да кажа, че книгата се получи доста добре. Даже като я видях вече на хартия отпечатана и мен ме изненада колко добре се е получила. Това е плода на труд. Винаги, когато се види в готов... Да. Така, добре. Приготвила ли сте ни някоя много любопитна, смешна малка случка, за когото идея, за който прецените от будителите, която да ни разкажете съвсем накратко в ефир, а останалото ще прочитат читателите, когато си вземат книгата? Всъщност едни от най-забавните случки са свързани именно с Алеко Константинов и с Елин Пелин. Добре. Елин Пелин, сега, например, така се сещам една случка, в която той отишъл при така големия български политик от миналото Иван Евстатиев Гешов и му поискал едни 100 лева на заем, които така и не върнал, естествено. Елин Пелин, знаем, писател, къща не храни, винаги са били безпарични. А всъщност единственият, който успява приживе да се храни от собствения си труд писателски, е бил Иван Вазов. Всички останали са имали някакви допълнителни работи, от които са се издържали, защото не са могли да печелят от писането. Елин Пелин взема тези 100 лева и въобще забравя за тях да ги върне. Минават години, идва време да се прави творчески юбилей, 25 години на Елин Пелин, и неговите приятели, професор Александър Балабанов и още не помня кой беше, отиват отново при господин Гешов да му искат пари за финансиране на тържествата по случай юбилея. Той ги посрещна с отворени обятия, казал: да, няма проблеми, ще участвам в това благородно начинание. Отишъл до бюрото си, извадил едно листче с много марки налепени и казал: ето, това е заема на Елин Пелин, опрощавам му го с всичките лихви, това е моят принос към неговия творчески юбилей, чисти сметки, добри приятели, нали? Защото в крайна сметка и господин Гешов, знаем, е бил и политик, и бизнесмен. И... заема се е превърнал в дарение и да. Чиста работа. Чиста работа, да. Да, предполагам, че има много забавни моменти. Добре, госпожа Спарухова, слушаме госпожа Вълчева така с интерес. Разбира се, че това е един много занимателен и много интересен поглед върху будителите. Трябва ли на всяка цена да опазваме техния идеализиран образ, такъв какъвто е на стената, както спомена госпожа Вълчева, или трябва да допуснем един такъв по-свободен, по-човешки поглед върху тях? Това ще спомогне ли на младите поколения, които, както споменахте, са доста далече от тази проблематика? Информационно-комуникационните технологии, други неща, друга ценностна система, дори има обществото и така нататък. Понякога стигаме до извода, че все пак е добре, че въобще знаят кои са народните будители, знаят основни неща за нашите класици. Но как мислите, кое би спомогнало повече в образователния процес, да речем? Мисля, че ако ги направим по-достъпни, а не само като портрети на стената, за които се говори по задължение, по определени часове, то тогава те ще бъдат и по-интересни за младото поколение. Самите деца ще могат и ще имат интерес да потърсят в интернет повече информация, да прочитат книги като тази на Валя
и други свързани с тях, да видят начините, по които са действали и защо не да наистина да опазим техните идеали. Все пак те са живи до днес. Което спомага, да, те да се интересуват от тях и да знаят все повече и повече, дори по този начин. Ще се намеся. Много е важно децата да знаят, че тези хора не са се родили класици някакви гениални. Както знаем, така има една много любопитна история за прословутата двойка на Вазов, която получил върху литературна тема за собственото си произведение по тигото. И това е истинска история, която самия той е разказвал. Така че да, и Вазов е получавал двойка по литература и то върху по тигото. А и когато за децата говорим, да, в случая за подрастващите, за учениците, когато разберат такива случки и когато видят по-човешкото лице на будителите, това ще ги потикне самите тях да разберат, че и те могат да бъдат такива. Че това е напълно в техните, че това не е нещо недостижимо. Някакви хора на пиедестал, които в никакъв случай не можем да бъдем като тях, тъй като те са нещо идеализирано. А напротив, всеки един от нас би могъл, стига да има достатъчно амбиции, стига да има желание да вложи сърце и душа в това, което прави. Ако не се превърне в будител и не сложи този етикет пред името си, то поне да се чувства достатъчно пълноценен. Добре, госпожо Аспарухова, ваш е реда в днешното издание на предаването да се намесите в рубриката ни Изборът на библиотекаря, това, което редовно предлагаме на нашите читатели. Сега книгите, които сте подбрала, доколкото знам, също са свързани с будителите, така че заповядайте. Подбрали сме 4 заглавия. Едно от тях е «Радетели на българщината». В тази книга, тя е издадена през 1995, като освен биографични записки, биографични информации за самите културни дейци, в нея хората могат да открият и много цитати от будителите. Продължаваме с голямата книга за народните будители. Тя е подходяща както за деца, така и за ученици, така и за по-зрели хора, по-възрастни. Тук имаме по-подробна информация за над 30 културни дейци от времето на Възраждането, като хората могат да получат повече детайли за техния живот. Разполагаме и с една много интересна книжка, която Валя вчера ми препоръча. Първите българки. Да. В нея ще открием много имена на неизвестни, за съжаление, до този момент жени. Първата жена във военен полет, първата жена поетеса, първата жена, която е рисувала банкноти и още страшно много първи българки, за които си струва да научим повече. Така. Имаме и книга за най-малките. Моята първа книга за народните будители. Тя е с много илюстрации, представя основна информация за народните будители, като е подходяща както за подрастващите, така и за деца в първи-втори клас. Според мен ще има много полезно това, което откриваме на края на книгата. Самия списък с будителите, които са разделени на тези през средновековието и тези през Възраждането. И мислим, че това ще е много чудесно помагало в учебния процес. Чисто статистически изброено, да, кои са имената им. А и да, на малките деца трябва да се поднася по занимателен начин. Те ще стигнат някога до по-академичната информация, едно по едно. Добре, благодаря ви. А съвсем в края на нашето предаване аз искам да завърша с един цитат. Отново за 1 ноември, за Деня на народните будители, в чест на тези, които наричаме будители, нашето читалище Цвят 1870 организира конкурс за есе, посветен на будителите. И сега ще прочита малък фрагмент от есето Победител, което е на осмокласничката Елена Русева от Средно училище Цар Симеон Велики с ръководител, класен ръководител и преподавател по литература Светла Антонова. Фрагментът е следния. И така ще завършим и предаването, уважаеми зрители. Будителят има сложна задача преди общността да го последва. Неговите призиви са насочени към добруването на народа. И затова в началото той спонтанно се присъединява към дейността на своя водач, будител, но после следва постепенно осъзнаване на убеждението, че постъпва правилно. Развива способността да различава доброто от злото и съпротивата да не допуска повече унижение и угнетяване. Така, чрез своите будители, ние, българите, сме се усъвършенствали и сме се издигали на по-висок етап. Всеки, който осмисли тези думи, ще си каже –
Народните будители са с нас и като страдание, и като вдъхновение, и като надежда. С това завършваме днешното предаване. Приятна вечер, уважаеми зрители!